Издигнете ръцете си към Него. Които живеят под покрива, Той ще пребъдва от всяката всемогъщия на великия Господа. Който живее под покрива, Той ще пребъдва под всяката всемогъщия на великия Господа. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповава. Ще казвам на Господа, Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой, на когото уповава. Хиляди ще паднат от страната ти и десетки хиляди от десницата ти, но при тебе